Когато се молих, просто Бог да ми даде някаква насока, в която да говоря тази вечер. И една дума ми се закова в сърцето и в ума. И това е пътят. Казах си, добре, пътят. Точно, ясно, кратко. Какво да иска повече човек? Харесваме. Но какво е съдържанието за тази дума? Какво Бог иска да ни каже отвъд тази дума? И не беше много лесно и много бързо така да ми се подредят мислите и да знам какво точно да споделя, но някак си колкото повече лягах и ставах с тази дума, толкова повече мисли идваха в ума ми, толкова повече разсъждения започнаха да се появяват и като някакви парченца от пъзел, Бог започна да подрежда една картина. И аз наистина вярвам, че Бог иска да поглеждаме на живота си от високо, като едно цяло, не да се фокусираме върху отделни штрихи на живота си, но просто да го погледнем като една обща картина. Защото понякога дните ни са хубави, весели, слънчеви, спокойни, друг път са сиви, монотонни, друг път са просто ужасяващи и мразовити. Но всички те са части от картината, която ние рисуваме, докато пътуваме с живота си с Бог. И защо пътят? Защото целият ни живот може да се оприличи като един път, който започваме и който си има своя край, но в края му наистина всеки да може да каже: пътят извървях и вярата опазих, както апостол Павел каза. И защо пътят? В Йоан 14 глава 6 стих четем думите на Исус: аз съм пътят, истината и животът. Само чрез мен се стига до Отца. И това са думите на Исус, които имат толкова огромно значение и сила за всеки един от нас, който е последвал Бог. И наистина няма друг път, по който се стига до Отца. Ние искаме, това е нашата крайна дестинация, да отидем при Бог. И това означава, че Исус е единственият път, по който трябва да ходим. Исус е единствената истина, в която трябва да живеем. И Исус е единственият живот, който трябва да изберем да имаме. И има две основни истини, върху които трябва да стоим твърдо през цялото си пътуване през този живот. Първата истина е тази, че ние сме създадени, защото Бог иска да има много близки взаимоотношения с нас. Посланието за Божията любов е може би най-често разпространеното, всеизвестното на всички, най-често говореното послание за Божията любов. Но когато това послание се превърне в откровение, тогава това се превръща в повратна точка на живота ни, защото наистина няма по-голяма от Божията любов към нас. И Той ни е създал, всеки един е помечтан лично от Бог, всеки един е изключително важен за Бог. Словото се казва, че Той толкова се вълнува за нас, че космите на главата ни са преброени. В Словото се казва, че който се докосне до нас, той се докосва до зеницата на нашето око. И Бог ни има за свои деца. Защо ни е създал Бог? Ами по същата причина, поради която ние искаме да имаме деца. Всеки, който има деца, ги е помечтал. Всеки, който има деца, иска да има близки взаимоотношения с децата си. Искаме да ги обичаме, да им помагаме, да ги водим в техния път, да споделяме всичко с тях и те с нас, да имаме близки взаимоотношения с децата си. Това иска и нашия Бог. Той ни е създал и помечтал, за да имаме близки взаимоотношения с Него. И не трябва да пренебрегваме тази истина, трябва да живеем с нея всеки ден, защото тя отваря врати за нас за един различен живот. И втората истина, върху която трябва да стоим и да ни я пренебрегваме, е, че Бог има план за нашия живот. Той има цел, има план и този план не завършва в момента, в който ние му кажем да и се спасим. Планът на Бог за нашия живот започва от момента, в който ние кажем да на Бог и се спасим. И този план е нещо съвсем очаквано и ние като родители също можем да го кажем за децата си. Хубаво ли ние да ги обичаме, да ги гушкаме, да се радваме с тях, да играем с тях. Разбира се, че ни е хубаво. Нали? Затова сме ги пожелали и те са по наш образ и подобие. Но също така, като родители, ние искаме и децата ни да растат, да стават самостоятелни, да можем да им възлагаме задачи, да бъдат отговорните към тези задачи и да се справят с тях. Тогава ние се чувстваме наистина горди родители, че сме успели да ги научим на нещо.
че сме ги повели по този път, в който те да израснат и да бъдат успешни. Това иска и Бог от нас. Той има мисия, Той има план за живота на всеки един от нас. И когато ние променим нашата молитва от Боже, направи това за мен, Боже, нуждая се от това, Боже, имам тази нужда, моля ти, отговори ми, ако нашата молитва започне да се променя от това към Боже, какво аз мога да направя за теб? Боже, къде ме виждаш? Боже, къде искаш аз да бъда? Какво искаш да направя? Тогава ние можем да сме сигурни, че сме тръгнали по този път да изпълняваме плана на Бог за нашия живот. Защото нашата молитва подсказва и какво е вътре в сърцето ни и какво вече ние, до каква степен ние сме израснали и сме готови да се предоставим на Бог в живота си. И всеки път си има свое начало, има си и своя крайна дестинация. И когато не си открил Бог, ти може да ходиш по най-различни пътища. Но когато откриеш Бог, тогава пътят става един. Тогава знаеш, че има един път, по който искаш да ходиш, има един път, по който трябва да стоиш, в който трябва да стоиш. И всичко останало просто избледнява. И всеки е на различно място в своето пътуване с Бог. Може някой все още да не е тръгнал по този път, единственият, който води към спасение. Може някой да се е залутал в своя път и да иска да се върне. Но ако ние искрено търсим Бог, ние винаги ще стоим в правилния път, който Той е оставил и иска да стоим на него. И тази вечер аз ще ви разкажа част от моите преживявания, част от моите научени уроци, част от нещата, които са ме вълнували, докато съм ходила с Бог, и вярвам, че всеки един от нас ще се мотивира, ще се вдъхнови, ще се нахъса, ще се вдъхнови за нови и хубави преживявания с Бог, защото да вървиш с Бог си е най-голямото приключение, което може да имаме в този живот. Нещо, което дори не може да се опише с думи. И откъде започва пътят? Пътят започва от едно малко семенце на вяра, което попада в нашето сърце. И в Лука 8 глава, от 5 до 8 стих, четем: Сеячът излезе да сее семето си. И когато сееше, едно падна край пътя и затъпка се, и небесните птици го изкълваха. А друго падна на канарата, и щом поникна, и съхна, защото нямаше влага. Друго пък падна всред тръните, и заедно с него пораснаха тръните и го заглушиха. А друго падна на добра земя, и като порасна, даде стократен плод. Като каза това, извика: Който има уши да слуша, нека слуша. И от 11 стих до 15 стих продължаваме да четем. Прочее, ето значението на притчата. Семето е Божието Слово, а посяното край пътя са тия, които са слушали, тогава дохожда дяволът и отнема Словото от сърцата им, да не би да повярват и да се спасят. Падналото на канарата са тия, които, когато чуят, приемат Словото с радост, но те като нямат корен, временно вярват, а когато настане изпитание, отстъпват. Падналото всред тръните са ония, които са слушали и като си отиват, заклъхват го от грижи и богатства и житейски удоволствия и не дават озрял плод. А посяното на добра земя са тия, които като чуят словото, държат го в искрено и добро сърце и дават плод с търпение. Може би различни мисли нахлуват в ума ви, когато чувате тези стихове. Може някой да си припомни момента, в който в неговото сърце е било посяно семето на Божието Слово. Може би ви изплува образа на човека, който ви е казал, че Бог ви обича и има различен живот за вас. Или може би може да се сетите за моментите, в които вие сте били сияча и вие сте отивали при различните хора и сте им свидетелствали за Божията любов. Но каквото и да изплува в ума ни точно след като прочетохме тези стихове, истината е, че времето на сеене е едно уникално, тайнствено и богато време. Времето на сеене на Божието Слово в човешкото сърце е нещо, което дори не можем да си представим колко е важно и колко голям е плодът на това, което сеем. Защото когато свидетелстваш на някой за Божията любов,
Ти откъде да си сигурен, че това не е следващият велик проповедник? Когато споделяш на някой за Божието Слово, за истината от Божието Слово, за вярата, откъде знаеш, че това не е следващият велик Божи човек, изцерител, който Бог употребява? Моментът на сеене е изключително, изключително таинствено време. И аз повярвах в Бог, когато бях на 5-6 години. Моята прабаба, буквално, тя не ми разказа за него, тя ми го показа. Тя се молеше пред мен, тя се молеше за мен, с мен. Тя ми четеше от Словото, тя хваляше Бог в моето присъствие. Аз можех да видя едно живо, истинско взаимоотношение, което дори не се сещам тя да ми обяснявала лично като възрастен към дете, кой е Бог, какво е направил и така нататък. Нямам спомен за това. Това, което си спомням, е една жива връзка, едно живо взаимоотношение. И това живо взаимоотношение на моята прабаба с Бог ме доведе до това, че семето на вярата беше посято в моето сърце. И то устоя през годините толкова дълго време, без да умре. То си стоеше там, семето на вярата, което виждах от нея, от нейния пример. Тя ме водеше и на църква, бях част от неделното училище за кратко и всичко това е останало толкова дълбоко в сърцето ми, че през годините никой и нищо не можа да го измести. И в тази връзка се замислих колко добра почва е детското сърце. Това е почва, която няма нищо, няма грижи, които да заглушат истината. Детското сърце е най-добрата почва, защото децата са искрени, те са мечтатели, те приемат нещата буквално. Те вярват истински. И затова не бива да пропускаме възможност да сеем Словото на Бог в сърцата на нашите деца. И не само в нашите деца. Навсякъде, където можем да послужим на деца, да го правим, защото тяхното сърце е най-добрата почва, в която можем да посеем Божието Слово. И аз дори това не го бях планирала, но все пак се сетих за него и ще го споделя. Като бях в първи клас, просто се изкуших и взех едно химикалче на моя съученичка. Знаех, че това не е правилно. Прибрах се вкъщи и съвестта ми вътре в мен ме изобличаваше, че това е нещо чуждо. Аз не трябваше да го взимам. И не само, че съвестта ми ме изобличи, но буквално получих някакво неразположение в тялото си, което до сега не ми се беше случвало. Все пак съм на 7 години, не съм известни много болести, но това беше много неприятно и знаех, че аз едва ли не сама съм се го причинила. Повярвайте ми, детската вяра е нещо уникално. Имах, може би, около 1-2 дена това неразположение. Дори не посмях да споделя на родителите си. Но знаех, че трябва да направя нещо. Паднах на коленете си, помолих се искрено, покаях се. На другия ден върнах взетата чужда вещ и дотам беше с тази болест. Всичко изчезна, както се появи бързо, така и бързо изчезна. Но наистина, когато детето повярва и то вярва искрено и силно, и дори не е нужно кой знае какво, за да убеждаваме едно дете, че Бог съществува. И така, имах си своята вяра, продължавах си своя път, така или иначе се случи, че беше за кратко времето, в което бях в неделно училище, моята прабаба вече беше възрастна, не можеше да ме води и през цялото това време, докато растях, аз имах тази нужда да се върна при Бог. Имах много хубаво детство. Не мога да си спомня нещо, което да ме е притеснявало или нещо, което да съм преживявала някакъв тежък момент. Като на повечето деца, детството беше леко, прекрасно, весело, хубаво детство, но израствайки, аз наистина осъзнавах, че нещо ми липсва. Буквално нищо не ми липсваше, но реално ми липсваше. И това беше смисълът. Защото смисълът е онзи двигател, който кара човека не просто да е съществуващ, а да бъде жив. И различните хора имат различен смисъл. Едни намират смисъл в бизнеса, в кариерата, други намират смисъл в семейството, в децата.
Може да намериш смисъла в добротворчеството, в забавленията. Има купища неща, които могат да се превърнат в твой смисъл. Но докато съм наблюдавала различни хора, докато съм общувала с различни хора, това, което ми се е откроило, е, че идва момент, в който нашият смисъл бива изпитан. И може би два са моментите, които нашият смисъл е подложен на тест, дали ще устои. И един от тези моменти е, когато буквално се сблъскаме с смъртта. Дали ще е загуба на наш близък, и особено ако тази загуба е неочаквана, дали ще бъде смъртоносна болест, с която се борим, ние тогава буквално разбираме колко сме крехки, колко живота е преходен, колко абсолютно нищо не ни принадлежи и не сме сигурни в абсолютно нищо. Истината е, че ние сме точно толкова живи, колкото и мъртви. Всеки един ден е подарък. И в такива моменти нашият смисъл ще устои ли? И другият момент, в който се изпитва нашия смисъл, е момента, в който ни се ражда дете. Защото когато се роди дете, ние претегляме всичко най-ценно, най-стойностно през неговите очи. Всеки родител иска да даде най-доброто на детето си. Всеки родител иска да види детето си добре реализирано, да го види да успява, да го види да е запазено, въпреки всички обстоятелства. Но с толкова много изкушения се борят нашите деца. И да, важно е да им дадем добър дом, важно е да ги обгрижим чисто материално, да не им липсва нищо. Важно е, но ако ние не им покажем Бог, ако ние не им говорим за вярата в Бог, ние просто ги оставаме в място на уязвимост, особено в днешния жесток свят. И да, хубаво е да научим децата си да обичат. Хубаво е да ги научим какво е любовта. Но има ли по-голяма любов от Божията любов? Ако ние не ги заведем при Бог, ние ги лишаваме от най-великата любов, която може да познават и която може да усетят. И смисълът аз лично го намерих, когато се върнах при Бог. Тогава през цялото време аз съм търсила Бог, докато раста, докато уча. И буквално може да звучи смешно, но аз поради силните си преживявания като дете към Бог, буквално бях с наострени сетива. Само от някъде някой да каже думата Бог или вяра, аз цялата се фокусирах върху този човек. И ако имаше някой, който да ми каже, вярваш ли в Бог, ще дойдеш с мен на църква, аз бях готова да тръгна. Но Бог наистина ме доведе в моето духовно семейство и той го направи по един невероятен начин. Но преди да го споделя, просто някак си мисля, че ако аз съм била една от тези, които са търсили и са чакали някой да им сподели за Бог, най-вероятно има и други около нас такива хора. Така че не бива да спираме да говорим за Бог в живота си. Не бива да, поради това, че сме били отблъснати, неразбрани, отхвърлени, да пропускаме възможност да споделяме за Бог. Защото след като аз съм била една от изгубените, които са търсили да намерят Бог, значи има и други. И как попаднах в църква ДАВ? Ами, по един наистина за мен невероятен начин, защото моята най-добра приятелка, която между другото е мюсюлманка, тя ме доведе в църква. Тя буквално ме доведе на едно мероприятие, което беше организирано. Стоя с мен, остави ме и това беше нейната мисия. Това е уникално, защото ако ние като християни спрем да говорим, Бог ще намери човек с различна вяра, може и атеист да използва, но той ще върне всички свои загубени деца в Божия дом. И да, ето ме тук, толкова години вече в моето духовно семейство. Бях наистина много щастлива, попадайки тук на това място. Веднага го препознах като своя духовен дом, защото през цялото време съм знаела, че аз сама не мога. Всеки един от нас има нужда от хора, които да са подобни на него и заедно да вървим напред. Ние сме социални същества. Затова растем и се раждаме в семейства. Но ние като духовни същества също имаме нужда от духовно семейство. Така че всеки един, който има своето духовно семейство, може да го потвърди със сигурност. И ако си мислите, че ето, търсила съм Бог, търсила съм
своето духовно семейство, аз съм вече попаднала на точното място и оттам нататък всичко е цветя, песни, щастие. Не е точно така. Защото след като попаднах в църква, след като се успокоих и си казах, ето, търсила съм го, Бог ми го даде, даде ми го по невероятен начин, защото ме доведе тук чрез моята приятелка мюсюлманка. Да, обаче започва интересната част. И тази интересна част е нещо, което почти всички могат да споделят, че са преживяли. Защото когато тръгнеш по пътя си с Бог, когато го откриеш и когато решиш да го последваш, обикновено какво се случва? Идва моментът на изпитване на твоята вяра. И това е много интересен момент. С носталгия се сещам за него, защото всичко, което преживях, си беше уникално по-своему. И изпитването на нашата вяра обикновено идва от най-близките. От роднините, от семейството, но всички тези хора, които ни нападат, и то по доста агресивен начин понякога, те го правят, защото са притеснени за нас. Те искат да ни помогнат. Те не знаят, че те се нуждаят от помощ. Те си мислят, че ние се нуждаем от помощ. И с най-искрено сърце искат да ни подадат ръка и да ни измъкнат от ситуацията, в която се намираме. И това се случи и с мен. Това се случи... хубавото е, че всичко си имаше щастлив край. Наистина имаше доста отхвърляне, имаше доста моменти, в които трябваше да бъда твърда, но се радвам, че устоях. И докато устоявах, просто... Тоест, докато се сещайки се за това, един стих ми изплува в съзнанието и той се намира в Матей 13 глава, 44 стих. Там се казва: Небесното царство прилича на имане, скрито в нива, което като го намери човек, скрива го и в радостта си отива, продава всичко, що има и купува оная нива. Аз се чувствах точно така. Аз съм намерила своето съкровище и съм готова на абсолютно всичко. Всичко, каквото беше нужно, щях да го продам, щях да го оставя. Само и само това съкровище, Небесното царство, да бъде мое и да не го оставя. Тогава се подложи на изпити и моята връзка, защото ние с Живко имахме връзка от 6 години. И буквално го поставих в позиция, в която той трябваше да избира. Или да тръгнем заедно по този път, или просто да се разделим. Това е един от случаите, в които наистина аз бях толкова твърда, толкова сигурна в това, което правя, че буквално нищо друго не беше от значение, освен да запазя това съкровище в тази нива. И също едни други стихове много са подходящи за тази ситуация в момента, в който се изпитва вярата ни. В Матей 10 глава от 35 стих до 39 четем: Защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка й и снаха против свекърва й, и неприятели на човека ще бъдат домашните му. Който люби баща или майка повече от мен, не е достоен за мен. И който люби син или дъщеря повече от мен, не е достоен за мен. И който не вземе кръста си и не върви след мен, не е достоен за мен. Който намери живота си, ще го изгуби. И който изгуби живота си заради мен, ще го намери. Изключително силни стихове. Когато започнаха да ми се случват изборените неща, аз тези стихове не ги бях чела. Но след като ги прочетох, си казах: е, значи всичко е нормално, всичко ще се мине по пътя и ще се продължим нататък. Слава на Бог за Словото му, защото той нищо не ни спестява и буквално изключително ни насърчава по този начин. И разбира се, битка след битка, Бог даваше и победа след победа. И най-голямата победа в цялото това нещо беше... че Живко, моят съпруг, се спаси. Аз наистина бях готова за една дълга и изтощителна война, защото Живко нямаше нищо духовно в себе си. Значи той дори и ВИК християнин не е бил. Нито по Великден, нито по Коледа. Никаква информираност,
никаква заинтересованост. Нула. И аз наистина бях подготвена за една дълга битка. Но той е пример за това, как словото се изпълнява. Търсете и ще намерите. Въпреки, че беше изключително зле настроен от своите роднини, които пак с добра умисъл го бяха подковали с лоша информация, въпреки всичко това, той си даде шанс да намери истината. Той потърси, той не спря да задава въпроси. Той си осмели дори да дойде на служба. И още с влизането в службата, Бог толкова силно и мощно му проговори чрез думите на Дани, че всичко останало е просто история. Толкова силно, толкова лично е било посланието, което Бог освобождава в неговия живот, че той бързо се предаде, слава на Бог. Не се наложи там да се бием много дълго и много ожесточено. По-скоро битката продължи, но вече бяхме заедно. Вече бяхме заедно срещу всички. Има една мисъл, която много ми харесва. Много често сме обвинявани от нашите роднини, че си губим времето, че сме изключително заблудени, че просто сме обсебени от нещо. Вместо да се живеем живота, ние сме обсебени от тази църква, обсебени сме от вярата си, постоянно слушаме хваление, постоянно слушаме проповеди, постоянно говорим за Бог, постоянно някакви такива коментари от всякъде ни обсипват. Но аз много харесвам тази мисъл. Ако ние си живеем живота, вярвайки в Бог, и дори Бог да не съществува, и дори Библията да е пълна човешка измислица, ние нищо не губим, защото сме си изживяли живота по най-добрия начин, по който е можело. Ние сме заобиколени от хора, които ни обичат, ние сме щастливи, радостни, успешни, не безпроблемни, но най-радостни и най-успешни. И какво значение има, че в очите на някой нещо е робство, когато за тебе е свобода? Ние живеем в свобода, ние живеем най-хубавия живот и дори всичко да е измислица, ние нищо не губим. Но нека да погледнем и другия случай. Ако ти живееш живота си без Бог, ако ти пренебрегваш творението, а творението говори за своя създател, ако ти не искаш никога да отвориш Библията и си мислиш, че нямаш нужда от Бог, нямаш нужда от покаяние, какво ако всичко това, което ние вярваме, е истина? Какво ще стане, ако Бог наистина съществува? Какво ще стане, ако Библията е единственото, вечното и пълното послание на надежда, което наистина е вярно? Тогава, за съжаление, ти губиш. Губиш цялата си вечност с Бог и губиш живота, който си можел да имаш с Бог. И в Осия, 4 глава, 6 стих, се казва: народът ми загива от липса на знание. Има толкова много хора, които не знаят, че този път на спасение съществува. Има толкова много хора, които си мислят, че нямат нужда от Спасител. Те са безгрешни, или хайде да не са безгрешни, но те са добри хора. Нито убиват, нито лъжат, нито крадат. За какво им е Бог? Те са добри хора. И толкова много хора губят себе си в преследване на своето щастие, когато могат да намерят себе си в Исус и да започнат да градят своето щастие. Това, което ние сме намерили. И тъжно ми е наистина за хора, които наричат себе си християни, а всъщност никога не са чели Библията и дори не са я докосвали. Аз съм счетоводител и ще ви дам един много простичък пример. Когато изпадна в ситуация на казус, нещо, което се случва на практика и аз не знам как да го разреша, какво правя, къде търся отговор, имам няколко варианта. Мога да го потърся в форумите, където всеки пише каквото си пожелае. И мога да попадна на доста противоречива информация. Мога да потърся отговори сред колеги. Може някой да знае, но може и да не знае. Но за мен най-важно като счетоводител е аз да намеря отговора на моя въпрос в закона, да го прочита в наредбата, да го намеря в правилник. Тогава ще съм сигурна, че при една евентуална проверка аз няма да изпадна
в заплаха от глоба или някакво друго наказание. Но когато става въпрос за нашия живот, почти никога не сме склонни да се замислим дали наистина това, което правим, е правилната информация, която имаме. Много хора правят неща, защото просто така се правило, защото някой някъде някога е направил това и съответно то се предава от поколение на поколение, традиции, обичаи, но къде е източника на информация? Най-важното, което можем да търсим, е източника на информация, защото така ще сме сигурни, че сме на правилния път, ще сме сигурни, че имаме точната информация и ако случайно пък не я разберем, ще се обърнем към някой, който да ни обясни. Но да имаш информацията, да я разбереш, да я приложиш в живота си, е единственото нещо, което ще ти помогне да си сигурен, че ти си на правилната посока, в правилната посока се движиш. И като говорим за движение, едно нещо съм разбрала, докато пътувам с Бог, докато живея живота си с Него, че единственият начин да се движиш е само ако растеш. Ако не растеш, ти стоиш на едно място, ти не се движиш. И отново се сещам за децата. Децата са, толкова пъти ги използвам като пример, но не знам защо. Децата са смели мечтатели. Те знаят, много от тях знаят вече какво ще работят, колко пари ще изкарват, каква къща ще си купят. Те имат визия, имат визия. Някои вече знаят, че ще проповядват. И искат, и нямат търпение да проповядват. И ние като духовни деца, имаме ли своите мечти? Представяме ли си какви ще станем, когато духовно пораснем? Как ще влияем? Как ще живеем? Как се виждаме като духовни деца? Защото това е много важно, за да се движим и за да растем. Ние трябва да имаме визията и желанието да растем. А как най-добре може да растем? Ами един от изпитаните начини да растем са изпитанията и трудностите. Никой не ги харесва. И аз съм една от тях. Но изпитанията, трудностите, както и съкровищата, които намираме след тези изпитания, са си част от живота и те или ще ни отклонят и забавят от нашия път, или ще ни ускорят и ще ни обогатят. И в Яков, 1 глава, 2 стих, е стих, който наистина много ме вдъхновява. И там се казва: смятайте го за голяма радост, братя мои, когато изпадате в разни изпитания. Е как да го смятам за радост? То боли, то неудобно. Изобщо не е приятно да си в изпитание. Какво да говорим пък да се радваш, когато си в изпитание? Но има уловка в този стих. Буквално, изпитанието е това, което ни води към съкровището. Защото обикновено къде са съкровищата? Те са дълбоко скрити, до тях се стига много трудно, но винаги главният герой е готов да направи всичко, дори да рискува живота си, за да може да стигне до това съкровище. И Бог също, наред с изпитанията, ни е приготвил и съкровища, които иска ние да намерим. И едни от тези съкровища, които аз лично съм открила за себе си, в живота си, който имам с Бог, е това да бъда близо с Бог. Да познаеш Бог отблизо, със всяка една фибра на тялото си, си е богатство. А това се случва кога? Когато ти е най-трудно, когато най-много ти боли, тогава ти се огозоваваш най-близо до Бог. И ще ви споделя, надявам се, накратко, две наши лични преживявания в семейството, в които наистина успяхме да открием това съкровище, да бъдем близо до Бог и да го опознаем много отблизо. И първият случай е, когато щяхме да загубим абсолютно всичко в един пожар. Аз две снимки съм приготвила, може да ги намерите и да ги пуснете. Тогава Живко се занимаваше с кошери, с пчели. Беше на едно място под наем и в един от дните, в които отива да обслужва кошерите, заедно със своята майка,
запалват огън за някакви отпадъци да изгорят и в този момент се появява някакъв много силен вятър. Този вятър идва от нищото, но пък прави голямо нещо, защото от малкия огън става някаква много голяма огнена стихия, която буквално изпепелява всичко по пътя си. В бързината Живко звъни на пожарната, но той вижда, че няма шанс тя да пристигне преди всичките му кошери да са изгорели. А впоследствие разбираме, че и пожарната пука гума по пътя и реално е дошла след като пожара вече е приключил. Но в този момент, в който ти си на път да изгубиш всичките си инвестиции, труд, всичко, което си градил с години, ти се чувстваш толкова слаб, толкова немощен да се справиш. Тогава в пълното си отчаяние Живко какво прави? Извиква към Бог, буквално изревава към Него за помощ. И няма и минута след това се появяват двама човека, които се втурват да помагат с каквото могат. Но по-интересното не е, че са се появили още двама човека да помогнат. Най-чудното в тази ситуация е, че Бог буквално променя посоката на вятъра поне 2-3 пъти, така че какво се случва, както виждате на снимката, всичко е изгоряло, с изключение на това зелено петно, на което са разположени кошерите. Дори зад кошерите клоните са обгорени, огънят минава около всичките кошери, но нито един кошер дори не е засегнат минимално. Тоест, това наистина си е чудо, няма никакво логическо обяснение. Вие го виждате, то е като начертано зелено петно, върху което са кошерите, а огънят минава от всички страни. И не само това, че Бог спасява кошерите, но Бог спасява и постройката, която е част от имота, който сме взели под наем. Ето виждате, огъня спира, това е стара селско-стопанска постройка, дървена, слама, дърво, но Бог спира огъня точно там, без никой да го е гасил. И това е чудото, в което ние наистина опознаваме колко близо е Бог. И още един такъв случай, пак накратко ще ви споделя, в който аз лично много отблизо познах Бог. Когато забременях за първи път, бременността се оказа извънматочна, а много късно се разпозна, че е точно такава, момент в който имаше опасност и за моят живот и трябваше много бързо да се реагира, да се намери болница, доктор, спешно да се оперирам. И всичко това наред с мисълта, че губиш първото си дете, което си чакал немалко време, е доста голям товар, особено за една жена. Здравето ти е застрашено, живота ти е застрашен, губиш си първото дете. Всичко това едно след друго те бомбардира, но когато стигнах болницата и буквално прекрачих прага, аз бях залята, потопена, отдавена, както искате така го кажете, от Божият мир. Всичко мина просто като на сън, по най-добрия начин. И не само това, че аз не преживях травма или някакъв ужас, страх и така нататък, но дори Бог ме употреби в този момент аз да насърчавам други жени, които са в моята ситуация. И не само аз да ги насърчавам, но дори Бог ме употреби да благовествам. И то на едно момиче, отново мюсюлманка, явно ми върви с тази религия. Но аз след това и пращах писма, книги. Просто беше уникално. Време, в което много те боли, много страдаш, но и истински отблизо познаваш Бог. И просто съкровищата са някъде там по пътя. Всяко едно изпитание си има значение, всяко едно изпитание си има своята цел. Не е за да ни е гадно и Бог да се удоволства в това, а е за това ние да преминем успешно и Бог да ни награди за това, да ни направи по-силни, да ни направи по-близо до Него, да ни приближи. И още един случай, който отново го възприемам като начин, по който ние се обогатихме към доверието си към Бог, е тогава, когато пак покрай пчелите имахме участие по една програма, направихме си инвестицията и съответно си чакахме финансирането. И инвестицията не беше никак малка, беше огромна сума, която чакахме с нетърпение да получим, за да можем да се разплатим.
И тогава получихме отказ. Отказ от Държавен фонд земеделие. Не сме си изпълнили част от договора. Което не беше така, но те си го бяха обосновали много точно и много ясно. Първоначално емоцията е пълен шок. Задаваш си въпроси. Ти си верен към Бог. Ти му служиш. Стараеш се да живееш според принципите му. И в даден момент какво става? Идва голяма загуба. Но когато преминаха първоначалните емоции, Бог пак си употреби хора от нашата църква, които да ни насърчат да отидем и да си търсим правата. Не знам на какво отгоре сме го направили. Знам. Само защото имахме вярата, че Бог ще се погрижи в тази ситуация. И аз имах една позната, помолих я, тя ми помогна да си напишем възражението, защото все пак човек, като прави нещо, трябва малко от малко да е запознат. Но ние нямахме финансовата възможност да си наемем адвокат. Ние трябваше да се защитаваме сами. И това супер голямо доверие към Бог, което сме имали тогава, наистина е нещо изненадващо, нетрадиционно, но когато Бог специфично те води, той се довършва работата до край. И изпратихме си възражението, имахме обявена и дата за делото, отиваме в София. Живко е човекът, който възразява. Аз съм човека, който трябва да го защитава, упълномощеното лице. Влизаме в съдебната зала. Поглеждам колежката. Представителката на Държавен фонд земеделие, юриста, който ще защитава фонда, с една голяма папка с документи, доказателства, една авторитетна визия. Поглеждам себе си. Един лист хартия, възражението и до там. Съдийката започва да задава въпроси. Първият съответно беше към мен. Цитираме някакви точки, алинеи, някакви наредби ли бяха, какво беше, дори от притеснения ние разбрах какво ме пита. Но Бог така направи, че вътрешно някак си излезе някакъв отговор от мен. Дори не се спомням какъв. Тя ме погледна така, зададе още два въпроса на другата страна и делото приключи. Това беше. Най-хубавото, най-сладкото от тази ситуация беше, че ние спечелихме делото. Това беше над нашата битка Давид срещу Голиат. Защото ние бяхме Давид с едното камъче вяра срещу Голиат, държавна институция, с подготвен кадър. Но когато Бог е откъм теб, няма какво да те спре. Така че наистина слава на Бог. Слава на Бог. И така. Хубави спомени се възвърнаха, но идеята беше наистина да осъзнаем колко са важни и ценни изпитанията и дори да не се радваме така с да скачаме, да викаме и да сме супер ентусиазирани, когато изпадаме в изпитание, но просто да знаем, че това изпитание не идва случайно. То идва с цел. Идва с цел, за да може да ни обогати и да имаме повече съкровища, които сме натрупали в ходенето си с Бог. Но за да се наслаждаваме истински на пътя си с Бог, ние наистина трябва да сме близо до Него. Защото ако ние сме близо с някой, имаме доверие, дори да стане нещо много трудно, когато сме с някой близък, с който, на който имаме доверие, всичко преминава много по-леко. И наистина Бог ни призовава в Словото си, като ни казва в Яков 4 глава 8 стих, приближавайте се при Бога и ще се приближава и Той при вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Когато чета този стих и си казвам, приближавайте се при Бог, значи от мен зависи колко близо ще бъда аз до Бог. Това е хубаво, защото когато нещата зависят от нас, понякога се чувстваме много по-сигурни, нали така? Защото има много обстоятелства в живота ни, които не зависят от нас. Каквото и да правим или да не правим, те се случват въпреки нас. Но има и неща, които се зависят изключително от нас. И това да бъдем близо до Бог, зависи от нас.
Ние се приближаваме и Той се приближава към нас. И как да се приближим до Бог? Много е ценно и важно, за да бъдем близки с Бог. И ние да бъдем абсолютно автентични в Неговото присъствие. Всичко да Му казваме. Когато сме изплашени, когато сме притеснени, радостни, независимо как се чувстваме, Бог иска да споделяме всички тези наши емоции с Него. Така и така в ума ни всеки ден се въртят какви ли не мисли. Дали ще са притеснения, дали ще са тревоги, радости, вълнения, очаквания. Умът ни работи нон-стоп, постоянно. Се борят мисли една в друга. Така и така се борят тези мисли. Защо да не ги адресираме към Бог и да Му споделяме всичко? Защото Той е там и ни чака. И иска да бъде близо до нас във всичко, което преминаваме, във всичко, което преживяваме. И другия начин да се приближаваме при Бог е когато сме близо до хора, които са близо с Бог. Защото когато един човек е близо до Бог и ти си близо до него, няма как и ти да не се приближиш до Бог. Така че ние имаме нужда да бъдем заобиколени от хора, които са близо до Бог. Които копнеят да бъдат близо до Бог. И има още, вероятно, доста начини да се приближаваме до Бог, но един от начините е и да се предизвикваме да правим неща за Бог. Да сме сигурни, че ние се движим, че не стоим на едно място. Защото Бог наистина желае ние да ходим от сила в сила и от слава в слава. Той иска да прибавяме стойност на всеки един ден от живота си. Той иска живота ни да не е като на всички останали. Той иска нашият живот да се отличава. Но за да бъде това, ние трябва да сме смели да правим крачка на вяра. Трябва редовно да преглеждаме сърцата си и да търсим отговори на въпроси. Къде Бог ни вижда? Къде Бог иска да ни употреби? Къде Бог иска да ни настани? Какво иска Бог да направи чрез нас? Защото когато правим неща за Бог, ние наистина се доближаваме до Него. И знаете ли защо? Защото осъзнаваме, че сами не можем да ги направим. Искаме, не искаме, ние търсим Бог, за да можем да направим това, което Той ни призвава да правим. И последното нещо така, което върху което искам да поразсъждаваме, е това, докато пътуваме с Бог, да не забравяме, че Бог има мечта за нашия живот. Докато си вървим през живота, това трябва да е нещо, което да ни движи и да ни мотивира много силно, че Бог си има мечта за нашия живот. И ще разгледаме историята за Соломон, когато Бог каза на Давид, че неговият син Соломон ще построи храм за него. Какво направи Давид? Давид подготви едно стабилно наследство, за да може Соломон да изпълни плана, който Бог има за него. Тоест Бог имаше мечта за Соломон, Соломон да му съгради храм, а Давид го осигури с това наследство, което да бъде в помощ на неговия син, за да съгради този дом. Това отново трябва да ни говори колко е важно ние като родители да даваме на децата си, да оставаме правилното духовно наследство, защото Бог има мечти за нашите деца. И ако ние им оставим правилното духовно наследство, те ще изпълнят тази мечта, която Бог е вложил много по-лесно и много по-бързо. И когато Соломон беше попитан от Бог какво иска, тогава Соломон какво отговори? Той отговори мъдрост. Той стана цар, той беше избран да царува, беше му поверен многолюден народ. И тогава Соломон осъзна, че той има нужда от мъдрост, за да бъде добър настойник на тези хора, които са му поверени. Той не поиска пари, той не поиска слава, той не поиска богатство, известност. Това щеше да промени живота му, но това нямаше да промени него. Той поиска нещо, което да промени него. Той поиска мъдрост, за да може да бъде добър настойник на всички тези хора, които Бог му поверяваше. Това беше угодно в сърцето на Бог. И той му даде и мъдрост, и му даде всичко останало. И слава, и известност, и богатство. И може би никога не сте се задавали въпроса, или по-скоро никога не сте се сравнявали с Соломон. Нали? Той е най-богатият, най-мъдрият, най-известният човек, живял някога, цар. Какво мога да имам аз общо с него? Но когато се замислих,
И открих няколко неща, които ние можем да се, които, с които ние можем да се идентифицираме в Соломон. Първо, той беше призован да съгради Божият дом, храмът на Бог. Аз и ти също сме призовани да съградим Божия дом, Неговата църква. Соломон беше призован да съгради физическия храм. Ние сме тук на тази земя призовани, всеки един от нас, за да съграждаме църквата на Бог, чрез която той да работи. Соломон осъзна, че животът му не му е даден да го живее за себе си. Той избра да бъде добър настойник и затова поиска мъдрост, за да може да изпълни това, което, към което Бог го беше призовал. Ако ние, когато ние осъзнаем, че този живот не ни е даден за да го живеем за себе си, че ние също сме царски деца, че ние също имаме отговорности, тогава ние ще знаем какво да поискаме от Бог, за да се променим и да бъдем тези добри настойници, които да си извършат мисията, да си изпълнят задачите, които Бог има за нас. И в същото време има още едно трето нещо. Когато ние поискаме правилното нещо от Бог, когато осъзнаем своите отговорности, че не живеем само за себе си, тогава Бог ще ни даде всичко останало, което бихме искали и което, от което се нуждаем, и то в изобилие. Това е примерът, който трябва да следваме. Да искаме това, което е нужно, за да бъдем добри настойници на всичко, което Бог иска да направим, а Бог ще ни даде в пъти повече от това, което се нуждаем, от всичко останало. Така че Соломон е наистина един пример, който... И най-важното, имаме нещо общо с Соломон. Нищо, че е най-известният, най-богатият и най-мъдрият човек на земята. И да не забравяме мечтата си, която Бог има за нас, е нещо много ценно, нещо, което винаги ще ни връща там, където трябва да бъдем. Но като хора, твърде често ние трябва да устояваме вярата си, трябва да заставаме и да плуваме срещу течението. Защото този свят се опитва по всякакъв начин да ни отнеме тази вяра, да ни залута някъде в различни посоки, да ни разфокусира от крайната цел, заради която сме създадени. И в такива моменти Божието Слово е това, което отново може да ни върне в изходната позиция, където трябва да бъдем. Аз лично като човек, случвало ми се, наистина ми се е случвало да охладнея към Бог, да загубя мотивация да правя каквото идея за Бог. Случвало ми се да не искам да чета от Словото Му, да не искам да Му служа. Просто съм искала понякога да си почина или да правя куп други неща, които в живота не са лоши. Но истината е, че всичко това са чувства, които, с които ние трябва да преборим нашето плътско естество. Защото борбата е голяма. Както казва Словото, духът иска различното на това, което иска плътта. И тази битка в нас е непрестанна. И за да можем да побеждаваме, ние се нуждаем от Божието Слово. Това е нашето писано е, в което ние можем да намерим изход във всяка битка, в която се намираме. И ще завърша с 3 стиха, които на мен лично много ми помагат да се върна там, където е моето място. В Ефесяни 1 глава се казва в 17-18 стих: Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете, и да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното от Него наследство. Има нещо наистина уникално в това да разпознаеш ценността си като християнин и като човек, който познава Бог. Да разпознаеш, че за теб има нещо много по-голямо, много по-ценно, отвъд времето, отвъд пространството, което никой не може да ти вземе, само ти можеш сам да отнемеш от себе си. Реално Бог ти го предоставя, Бог те призовава, Бог иска ти да ти се отворят очите и да разбереш тази славна истина, към която се призовани, това богатство, което можеш да имаш в Него. И в Филипяни 3 глава 14 стих се казва: Пускам се към прицелната точка на наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса. В 1 Коринтяни
Девета глава се казва: не знаете ли, че които тичат на игрището, всичките тичат, а само един получава наградата. Така тичайте, щото да я получите. И всеки, който се подвизава, се въздържа от всичко. Те вършат това, за да получат тленен венец, а ние нетленен. Колко силно е словото, колко невероятно и как ни пресъздава тази истина. Има толкова много хора, посветени на неща, които са с тленна стойност. Да, те могат да получат много и признание, и слава, но всичко това е нещо тленно. Веднага ще се появи друг, следващ човек, който ще надмине и рекорда, който те са постигнали, и успехите, които те са имали, и въпреки всичко, хората, които имат тази цел, те я преследват цената на всички ограничения, които са нужни, за да постигнат тази цел. Един спортист е готов да се откаже от абсолютно всичко. Само и само да получи медала, само и само да постигне този успех, за който се мечтае. Колко повече ние като християни трябва да бягаме, за да получим своята награда. И най-хубавото е, че при Бог никой не може да ти отнеме наградата. Защото има награда за всеки, който бяга в своя призив. Докато в спорта един печели наградата, един печели първото място. Тук всички сме шампиони, потенциални притежатели на първото място, защото Бог има път за всеки един от нас. И независимо дали съседът ти тича по-бързо или по-бавно от теб, твоята награда се зависи само и единствено от теб. Така че нека да бъдем насърчени, да не изоставяме истинската скъпоценност за тленни неща, а да гледаме фокусирано върху целта, която Бог има за нас, върху призива, който Бог има за нас. И аз лично искам... Аз лично не искам да живея с мисълта какво би станало, ако бях казала да на Бог. Аз искам да живея с мисълта кое е следващото нещо, което Бог ще направи, когато аз кажа да на Бог. И наистина се моля и вярвам, че това е в сърцето на Бог за всеки един от нас, в пътя, в който ходим с Него, в края на нашето жизнено съществуване, в края на нашия живот, всеки един от нас да може да каже: пътят извървях, вярата опазих, мисията си изпълних и първата си любов към Бог съхраних, защото това е най-ценното, заради което сме на тази земя. Амин!